През изминалите 3 години станахме свидетели на огромни злоупотреби в здравеопазването. За съжаление, те бяха провокирани от хората овластени да управляват България. Давам веднага конкретни данни. През 2010 година министър Дянков експроприира големият резерв на Националната здравноосигурителна каса. Тогава медиите твърдяха, че той е в размер на 1,4 милиарда, други писаха 1,5 милиарда, но тъй като аз следя тези данни изключително детайлно, искам да ви кажа, че сумата, която той експроприира, беше 1 милиард 711 милиона. За съжаление, той нито го взе като заем, нито даде отчет за какво го е похарчил, просто така, прибра го. Това се нарича кражба. Практиката на подобно изземване на пари от здравния сектор обаче не спря. На следващата година, 2011, в Закона за бюджета на Касата гласуваха 340 милиона трансфер към Министерството на здравеопазването. На последващата още 100 милиона и миналата още 100 милиона. Тоест, това са вече още 540 милиона, прибавени към тези 1 милиард 711, виждате над 2,2 милиарда. Взети от здравеопазването. Това е злоупотреба. И затова ние казваме, подобен тип злоупотреби са нетърпими. До този момент, 2010 година, неосигурените бяха около 600 хиляди. Веднага скочиха и станаха над 1,5 милиона, за да достигнат миналата година до 1,10 хиляди по самопризнанието на самия Дянков. Защо се получава така? Ами всеки, който си дава парите за здраве и вижда, че ги вземат и ги харчат за нещо друго, казва, съжалявам много, ама аз не ви давам тия пари, за да ги взимате вие. Аз ги давам, за да формирам един голям резерв и когато аз имам нужда да се черпи от него за моето здраве. Спирането на злоупотребите за здравеопазването означава следното. Законодателен текст, който да каже, всяка стотинка дадена за здраве отива само за здраве. Така беше член 35 в първия закон за здравното осигуряване. За съжаление, 2002 година той беше отменен. Ще възстановиме този текст, за да може всеки, който вземе от парите за здраве, да е закононарушител и да бъде съден за това. Да, миналата година Конституционният съд осъди министър Дянков за това, че е взел от касата трансфер в размер на 100 милиона. Той достигна до 49, но на края на годината прибра останалите. Но Конституционният съд на практика е съд, който съди процеси, а не хора, не физически лица. Иначе, ако беше наказателен съд, Дянков ще да лежи в затвора за злоупотреба в особено голяма размер. Увеличаване на финансовите средства за здравеопазване. Всъщност, представете си, че в касата са били достатъчно. 2 милиарда и 200 милиона повече. И ако те бяха отишли до болните, нямаше да има недостиг на пари. Всъщност те отидат при министъра на финансите. И затова всички викат, здравеопазването не е дофинансирано. Не е така. Здравеопазването е добре финансирано, но от него се краде. И парите за здраве не отиват за здраве. И най-важното ни послание към българските граждани, защото те са платците на здравноосигурителните вноски. Те финансират здравната система. Те са средоточието, към което всеки трябва да се отнася с внимание и с уважение. Никой български гражданин не може да бъде принуждаван да плаща за здравни услуги в момента на ползването. Освен тази минимална потребителска такса, която беше 1 лев там за посещение или 2 лева за болничен ден, на най-много 10 дни в годината. Не може да отидете на лекар и лекаря да ви иска пари. Не може да отидете в болница и да ви кажат, дайте пари. Сега ще изберете един екип и затова ще платите 950 лева. Това е абсурдно. И знаете ли защо е абсурдно? Защото не съответства въобще на принципите на здравното осигуряване. При здравното осигуряване се плаща авансово. Всеки месец. Всеки месец вие си бъркате в джоба и давате за здравната система.